Здравейте, аз съм Ива Ценова. Занимаваме се с качество основно на народни носи, битова тъкан, покривки, пердета. Занаята ни е семеен, създаден още от дядо ни, може би преди вече 50 години, бил е също към задруга на майсторите в София. След това продължен от свекър ми, от почти всички в семейството все още се занимават с този занаят. Общо взето борим се с всички трудности в производството, в рекламата, в достигането до клиента, но пък има доста интерес от хората, все още продължава дори, даже може би още така се оценява този занаят и традициите и се надявам да продължим. Какви са основните продукти, които правите? Основните продукти са народни носи, като тук при нас се изработват на елементи. На всеки стан се прави определено нещо, дали риза, дали престилка, колани, елек, шевици, различни се произвеждат на различните, основите са различни, правят се в различни цветове и основно останалото е от ръката на такача. Шевицата, цветовата гама, идеята и